Здравейте всички, аз съм Stealing Spree и с мен е Nixon Place. Това е кандидатура за сервера на DL, защото той се твори привет сервер. И аз съм Янислав от град Пазарджик на 14 години. Играе Minecraft от версия 1.2.5 мисля. Невероятно. И мога да отделям различно време на сервера, обаче ще снимам в него определено. И почти всеки ден ще старая да има клипове. Аз казвам Никола и съм на 14 години, отново в Пазарджик. И съм търкмастър, както се забравяте. Чугун се. ще снимам и аз, нали, ще опитам да вадя по 20... Скайп, по 20 плюс минутен епизод почти всеки ден. Или всеки ден, нали, ще си дам зора за всеки ден. Обаче, ако има някакви тестове и такива истории, ще я пропусна обязателно. Игра Minecraft от 1.2.5, това си го спомня много добре, защото Tekkit беше нашумял тогава. Tekkit е яко. Добре, да продължаваме с билдинг частта. Мисля, че не забравям нищо. Ако забравям, ще го уточни в движение. Аз ще се. Окей. Яни, думата Бръщам е твоя. И това би трябвало да е модерната къща, като тяло това е единствената модерна къща тук. По моя идея би трябвало всичко да е модерно. Сами правих смисъл само за декоративни детайли от него. И да, защото мислех да участвам сам. Това тук го сложих, защото да не стои празно и мисля, че изглежда добре. Тук долу в тези врати има... Има най-секси клозета някога. Това е много готин кенеф. Тук си серкам. И... тук да влезнем вътре в къщата. Къщата няма почти нищо интересно. Тук има кухня, там има някакви честове. А тук има LCD. Телефонкен, бе! Телефонкен. Добре, телефонкен. Това е нашия телевизор, телефонкен. 32 инча Full HD картина. Кристално качество. И това е някакво мизерно легло, което то ми направи. Това е толкова красно. Нищо не съм казал. Това е много готина тераска. Това е 100% лъжа. Много готина тераска. Да, тераската е супер секс. Която може да си гледаме пътя. За тия две китчици и тук гледате главното лист. Добре, аз ще слезна като цивилизован човек, защото съм пич. И ще си затворя врата след мен. Това би трябвало да е нещо като... То си е убор. Плевния някакъв стоп. Две кончета са излезли. Да, плевния по-точно. Постарах сме се да излезе... И ти си мангал. Възможно най-добре. Значи като цяло сме използвали стонбрик, червен и бял клей за направата на това. Да. Подзъл, грас и грабър. Тук е следващата къщичка. Къде си? А, тук. Тя е малко старобрамски стил. Не се е починало добре, обаче... Куче! Куче! Да, куче тинкс продължай. Кучето? Не чувате кучето? И това е общо за тази къщичка. Това е нещо като трапезария. Която няма хладилник. Направихме толкова неща и... Защо ти хладилник в средновековен стил, в смисъл? Ма нещо ми харесва как стана. Да, много готвен стана да ми получи. Познайте кой е архитектът на масата, на самата маса. А кой е на къщата, а? Еми не знам, а самата маса е яка. Е, тази къща е инженерно чудо. Ето това е, се вижда чудо. И това е инженерното чудо на преда на света на 2015 година. Ето тази къща е толкова секси. И това е като цяло тая къща. Отвътре мисля, че не сме я обзавели. Не сме обзавели, мога да покажем колко е красиво. Обаче все пак ще я покажем. Прозяв, извинете ме. Някакви мушички, тъмно е при мен и някакви мушички ми лазат в монитора, човек. Може се даде на мен, имаш един команд. Чак. What the fuck, като ударим с ръка към Стив и това бяга. Вау. Добре, тук има честове. Защото няма, защото не знам, защото тук има честове. Защото нямаш къде да ги толкова. Тук няма нищо, тук има една тераса. Като има два хода. Нали? Що по-добно. И тук има още една маничка тераса. Не може да вземе през вратата.
И това телефон. Къде му... И сега отиваме нагоре, защото първо направихме това таванско нещо. Обаче после се зачудихме, а джиба как ще се качваме догоре. И тук се родиха и тестов. И се родиха и тестов, защото никога беше бремен. Това има много готина прозорче тук. А, да. И една малка тераска. Не, през която се вижда всичко. И да. И, ако се чуете на място на племето, имаше нещо на... Опа, чупих вратата. Що? И това е като цяло да, специално. Да, всичко е правилно на креатив, както може би се сеща. Не сме... такова бре. Чизвали нищо да, и не сме правили такива... Нямаме... Всичко е на креатив, не сме читвали. Не сме чизвали. Добре, това е всичко от нас. Ами, да, всичко е правилно. Искам пази да ни приемете и това е. Да, и чао.